сила с преврат, много скоро ще разберат силата на духа, защото тези, които носят силата на любовта и мира, те са с силата и мощта на Бога. Тези наши братя руснаци разбират това, а и Путин го разбира, защото си личи, че той иска мир. Вижда, че тази земя има нужда от суверенитет и отстоява суверенитета на Русия. Вижда, че народите по света искат да имат мир и той отстоява този суверенитет. Той го отстоява на материално ниво, а ние българите го отстояваме на духовно. Нека днес, този велик ден, нас, българите, да отправим тази молитва, която ще пребъде не само българския народ, а и нашите братя руснаци, нашите братя православни, нашите братя мюсюлмани, които са за мир. Целият свят има нужда от това, което сега е необходимо на света. Мир в душите ни, мир между нас, народите, и мир по света.